Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Господи, помилуй. Господи, Бог наш, на Тебе се молим, Тебе просим да се душата, да станем четвърти с Твоята рабиня Радица. Колко ли е? Младенец. И да се отпечата кръстът на родния Твой син, сърцата и помещенията и, да отдага света на света и всеки лош замисъл на враги да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане защото Ти име върху нея, тъй като бъде съединена в подобно време, чрез Святата църква и усъвършенствана. Чрез страшна тайна и Твоя Господи, като да живее по заповедите и пази печата на неправеден да получи длъжността на незнайните в царството Ти, по благодата и човекове на родния Ти, с който са благословените свети, бъги чак да веселя всяко вече векове. Амин. Радвай се, благодатна Богородица Дева, като на Тебе и изгря слънчето, правда Христос Бог наш, който се представа, намираш се в мрак, виси се Ти старче праведник, който спрягал на света на нашите души, даряваш нам възкресение. И на Светия Ти Дух възлагам ръката си върху Твоята рабиня Радица Младенецът, Ти, който си устоил, тя, която е устоил да приведе към Твоето стоеме и да се запази правословно на крещето, отстрани от нея, старата от нея заблуда и пълния с вяра, надежда и любов към Тебе, да запознаеш Ти един, че си Бог истинен и народният Твой Син, Господ, нашия Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стои тия неща, ще живее, че с тях да пишие, че с книгата си на живота се единен с стадо на населието си, нека да се прославя върху нея Святото Твое име, името на възлюбления Твой Син, Господ нашето лице и Цар на Израилския Ти Дух. Нека ще винаги мълчи огледат в Него, а ушите Ти да чуват гласа на молбата й. Развесели я с делата на ръцете си и във всичкото и потомство, за да се величае, като се поклани и слаби великото Ти и възвишено Твое име и се хвали винаги всички дни на живота си. Защото Тебе възпява всяка небесна сила, Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги вече векове. Амин. На Господи спомни, Господи помилуй. Господи Саваоф, Божий Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостиво погледни сега на Твоята рабиня Радица Младенец, потърси и дели и прогони от нея всички действия на дявола. Запрети на нечисти духове и изгони, очисти творението на ръцете си, като потреби силното си действие с мъжи статната спорна под нозете и дай да побеждава над него, над нечистите му духове, получайки от Тебе милост и да се достигат безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправя на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и на вече векове. Амин. На Господа спомни, Господи помилуй. Вечният владико Господи, който се створил човека по своята образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като паднал чрез греха, не си го презрял, а си родил чрез челобечанието на Царство Твоего, спасението на света. Сам ти приеми небесното си царство и това Твое създание, като го избавиш от ръцете на врага, отвори очите на ума му, засяй винаги в нея посредством на Евангелието, ти привържи към живота и светъл ангел, който да е избавил от всеки замисъл на врага и от лоша среща опладнички демони и лоши привидения. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил или загледал след Твои. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил или загнедал след Твои. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил или загнедал след Твои. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, на всяка користолюбие, дух на лъжа и на всяка неща, която се върши по мълчанието от дявола. И направи я разумна овца на сотото Ти стадо, на Христа Твоего, почетен член на църквата Ти, със светен, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти, тъй като преживее по заповедите да пази чета неповреден, да облади дрехата незапетнена, да получи блаженството на светиите в царството Ти, по благодата и милосърдието и човеколюбието на родния Ти Син. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се.
Отрече ли се от сатаната, отрекох се. Отрече ли се от сатаната, отрекох се. Отрече ли се от сатаната, отрекох се. Духни и плюни на него, само прави така. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, като в Цар и Бог. Ти ли ще теше ли съпругите? Кой? Вярвам в Него. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител. Творец на небето и земята, И на всичко видимо. и невидимо. И един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истин от Бог, истинен роден несътворен, Отец, чрез когото всичко е станало, който заради нас, човечеството и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Светият Дух. И Дева Мария стана човек и бе разпътна за нас при Понтия Пилат. Пилат Понтийски. Да. Страда и бе погребен. Ти няма да го слагате. И възкръсна? И възкръсна от третия ден, според Писанията. И възлезе на небесата. Седи отдясно на Отцата и пак ще дойде със слава на да съди живи и мъртви. Царството му не ще има край и в Светия Дух Господа живот. Творящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме. И го славим наравно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една свята, в един света, светска и Вселенска и апостолска църква, използваме едно кръщение, светлината на лицето ти, опазищите на вяра, да му засегнат от заедска доломисли, запази в нея дрексана тен, с която се облече, неосквернена, неопетнена, като запазваш в нея благодата си духовния печат неповреден и като биваш милостив към нея и към нас, по многото си милосърдие, защото е благословено и прославено, Всечестното велико име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечните векове. Мир на всички! Преклоняйте главите си пред Господа. Тебе, Господи! Обляката се в Тебе, радица, младенец много просветена. Христа, обляката в Тебе, Христа, нашия Бог, пред Тебе наклони своята глава, запази я, да остане непобеден море срещу нея, които напута враждуват срещу нея и нас, а с Твоите целия место отличи всички победители до край. Защото на Тебе прилише, да не било специалше на Тебе, салата от време безначало на Твоите престия, бегини Твоя Твоя Дух, сега и всякой вечните векове. Оправдана си, просветена си, умита си, осветена си в името на Господа нашия, който се хвали на Бога нашего. Амин. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. На Господ се помолим. Господи Боже наш, който по своята благо се осветил планата на купила вярващия в Тебе, благослови сега и младенецът, радица на опросветена и да слезе върху главата и благословението Ти,